Окей. Okay. В момента е 5 часа сутринта още, 5:50. Не ми се ставаше много по-рано от това. И идеята беше да отида и да снимам, да ви покажа в един от магазините, които са около нас. Надявам се да има опашка за телефоните на iPhone, на Apple. И сега отивам до магазина, който е по-близо до мене, не ми се ходи до Сан-Франциско, там задължително ще има много голяма опашка. В Нью-Йорк, доколкото знам, вали и има опашка, хората са стояли от вчера или от ония ден на опашка за телефоните. Това е малко, извинявам се много, идиотско. Магазина тук ще го отворят точно след около 1 час и 10 минути. И не че на мене ми трябва телефона толкова спешно, нали, или искам да се изгазара, но просто исках да взема и да го видеотейпвам цялото това нещо, защото е смешно. Сега, какво става? Магазина трябва да бъде точно след малко тук. Отиваме в един шопинг център. И, както виждате, вече има и коли и всичко. Не съм единствения аз, има малко опашки, това е много добре. Ето хората отиват на опашката в момента. Няма съм първия поне. Така, трябва да си взема и другите камери, и кафето, и телефоните, и всичко друго. Така, какво става са тук? Това ще го оставам отзад. Взема голямата камера. Ей, всеки ще взема обаче кафето. Само ако някой мога да ме види. Вижте ме сега в момента. Кафе, камера, друга камера. Сега, какъв е интересният момент тук? Моментът е такъв, че за да взема този телефон, трябваше първо да го поръчам, за да знам, че ще си има телефони за мене. И по този начин няма нужда. Опс, трябва да се заключи колата сега. Всичко е на место, колата, чекайте, вие само кога трябва да се слагат пари тук. Какво 24 часа на операция, бе? Абе, тия хора луди ли са, бе? Трябва да се преместя някъде друга, защото иначе няма да стане. Окей. Okay. Има една малка опашка, сега ще мина през нея. Така, ще трябва да намеря друго на место за паркиране, защото... Как са го направили тук? Сега са го променили и пише 24 часа за паркинга. Което не е хубаво. Така. Ето хората отиват да си взимат. Ето го магазина, ще видите в ляво, хората вече си чакат на опашката. Всички идиоти са се насъбрали. Няма толкова идиоти, това е смешно, няма толкова идиоти. Други си идват с кафетата като мене. Набързо-бързо смятат да си вземат телефона рано-рано сутринта. Хората чистят. Няма абсолютно никой друг. Ние сме единствените кретени, дето сме тук. Това е год. Добре. Блокиране. 3 часа. Няма да сме тук 3 часа. Welcome to Bay Street. Please press the button for your ticket. Значи, това, което ще стане е, че телефона ще ми струва още $2 повече, защото трябва сега да плащам за паркинг. 7 часа сутринта. Е, това е
и още не. Окей, чао.